В сърцето на Пловдив се намира хотел Визуализа. Един от последните проекти, в които Есенца участва чрез селекция, доставка и монтаж на дизайн клас италиански мебели. Форма, материали, текстури са умело съчетани, като допринасят за усещането на рафинираност, комфорт и на преходен дизайн. Днес се намираме в хотел Визуализа, където имам удоволствието да разговарям с инженер Бояна Русева, чиято реализация е и този прекрасен проект. Здравей, Бояна! Здравей, Поли! Може ли да ни разкажеш откъде почерпи вдъхновение, каква беше основата на концепцията? Основата на концепцията е историческата значимост на сградата, която е паметник на културата, била е фабрика за пури, шивашки цех и след това с това ново предназначение за бутиков хотел. С естествени материали трябваше да се работи. Разбира се, високия клас италиански мебели и осветления бяха изключително важна част като допълнение към решенията. И детайла, който е изключително важен в мебелите на Цуци в фоето, Алберта Салоти в стаите, Калигарис в ресторанта, артистичното осветление, разбира се, на Каталани и Смит допълва цялата среда. Усещането за лукс. Много важно беше това, за да може гостите на хотела да се чувстват в една спокойна среда, да се наслаждават наистина на цялото преживяване. Хотел Визуализа е с награда Сграда на годината. Съчетанието на висока естетика и функционалност е формулата на Есенца за успех вече повече от 20 години.